Здравейте от мен в минутките, посветени на здравето. Правилната грижа за кожата може да я направи по-устойчива на ежедневния стрес и да предотврати редица заболявания. Още повече, че лятото е тук. И въпреки, че тези дни от запад на изток през страната преминава студен атмосферен фронт, лятното слънце отваря врати за цял куп неприятности, като изсушаване на кожата, инфекции, загрубяване, поява на бръчки, неравномерен тен, лунички, пигментации, влошаване на акнето, слънчеви алергии, промяна в изгледа на някои потенциално опасни бенки по кожата. Темата ни днес е летните рискове пред нашата кожа, профилактика, решение и лечение. Ще коментираме заедно с много приятни гости, баща и дъщеря, дерматологична фамилия Христозови. Това е доктор Александра Христозова. Здравейте. Здравейте. И доктор Евгений Христозов. Здравейте, доктор Щомов. Знаете ли, преди да почнем да си говорим за дерматология, има една много хубава мисъл на един ливански философ Халил Джубран, който казва: никой баща не е толкова висок, както в моментите, когато е коленичил пред дъщеря си, за да й помогне. Много е хубаво. Хубаво е, нали? Да, много красиво. Красиво и вярно. И вярно. И вярно. Помагате ли и така? Аз се опитвам. Да. Дали успявам? Със сигурност доста успешно ми помага. Строг ли е? Не. Умерено строг. Градивната критика винаги е полезна, така или иначе. А вие носите ли нейна снимка в портфейла ви? О, да, портфела, на телефона. Мога да покажа. Да. Даже, надявам се. Не знам дали камерата ще успее да я хване, но това са трите жени в моя живот. Трите жени във вашия живот. Те са винаги с мен. Да, нищо не е по-красиво от това. Сега, много са темите, започваме директно. Първата – акне, проблемите, които лятото събужда в една кожа, която има акне. И грижа. Проблем, решение. Проблем, решение. Да. Проблема е свързан с температурните, въобще с климатичните условия. Лятото, времето е горещо, кожата се изпотява повече, отделя повече мастен секрет и особено ако към този мастен секрет добавим и допълнително външно омазняване под формата на фотозащитни кремове или неподходяща козметика, това допринася за развитието на бактериите и някои гъбички, които са свързани с появата на обриви по кожата и може да засили едно акне или да предизвика обрив, който е подобен на акне. Въпреки че той се нарича лятно акне или майорка акне, той всъщност не е акне, е гъбична инфекция. Добре, фотопротекцията, защитата на една кожа, която има проблем, която е деликатна, не е ли много тънък момент? Как да избереш правилната консистенция на една кожа, която и без това има проблем, а пък да я протектираш от друга страна? При всички условия крема трябва да бъде некомедоногенен или свободен от минерални масла. За щастие вече козметичната индустрия предлага страхотни решения на пазара, нещо, което беше просто фикция преди няколко години. Сега вече има много продукти. Разбира се, това трябва да бъде в контекста на почистващата грижа, в контекста на ежедневната активност. Има доста неща, които трябва да се съобразят. Когато изписваме ние фотопротектор, ние съобразяваме доста неща, за да изберем точно кой. И разбира се, опита, който имаме, защото не винаги това, което е написано на опаковката. Винаги излизат много статии, дори сега коментирахме преди ефира, диета, храни с висок гликемичен индекс и акне. Нещо актуално има ли? Със сигурност постоянно се правят поручвания в тази насока, но храните, които са установени, че повлияват негативно акнето, са точно храните с висок гликемичен индекс, които имат бързи захари. Това са всякакви шоколади, вафли. Тук влизат и всички напитки, които са богати на захари, сокове и газирани напитки, защото там човек не може да прецени какво количество приема всъщност. И другото, което е установено, че наистина повлиява негативно акнето, е прясното мляко и особено обезмасленото прясно мляко. Между другото, нещо много интересно. Често си говорим с пациенти и те казват: аз не пия никакви вредни сладки напитки, само фрешове. Всъщност фреша от гликемична гледна точка, то е вредна напитка, защото там ги няма фибрите. Там ги няма фибрите, концентрирано. Добре, изсушаването на кожата, друг проблем. Това често мокрене, дори човек да не използва измиващите вещества, изсушава кожата и става причина за обострене и на атопични дерматити, и на екземи. Проблем, решение. По тази схема движим днес. Решението е след всяко мокрене да нанасяме хидратиращ крем на кожата. Като той трябва да се нанася на влажна кожа. По този начин влагата се запечатва в кожата. Това е особено важно при хора, които имат хронична екзема или атопичен дерматит. При тях всяко мокрене и измиване задължително трябва
да бъде последвано от мазане. Също така трябва да се избягва употребата на антибактериални продукти, понеже те много интензивно изсушават кожата. Антибактериални продукти да не се използват. Сапуни, шампуани. Да. И кърпички. И какви кърпички? Такива всякакви. Значи тези така наречени мокри кърпички, мокрите или влажни кърпички, те са причина за 25% от алергичните реакции за 2015 година в Европа. 25%. Мокрите кърпички? Да. Класиката е ръката на майката и дупето на бебето. Добре, значи това мокренето създава условия за кожни инфекции, за размножаване. Лятото мокрим се всички. Как го решаваме този проблем с кожните инфекции? С кожните инфекции? Трудно. Преди всичко добра хигиена, адекватна хигиена, която хем трябва да ни изсушава кожата, хем трябва да не пък я свръххидратира, защото ако се свръххидратира, тогава се нарушава нейната бариерна функция. През нея преминават лесно микроби, които причиняват инфекции, или се активират микроби, които вече стоят там, особено в местата, където се спарват повече гънките. Около гениталиите, подмишниците, между пръстите на краката. Това са особено раними такива области за летните месеци. Говорим за инфекции. Лято, повишени температури. Естествено, това е нещо, което е много генетично обусловено, защото е свързано с вегетативната нервна система, но прекомерното изпотяване. Това изпотяване, влага, пак мокрене, създава ли предпоставка, освен естетиката, нали, дърпаме на страна естетиката, за развитие на някакви инфекции? При всички условия. Всяко мокрене създава такива условия. Всяко ексцесивно мокрене, всяко ексцесивно прекалено увлажняване на кожата. Но аз искам да добавя, че естетиката всъщност тук не играе никаква роля. Защото на проблема, така наречен естетичен проблем, всъщност той е причина за сериозен социален дискомфорт. И повечето хора, които търсят нашата помощ през лятото за това свръхизпотяване под мишниците, са водени преди всичко от този социален дискомфорт, особено при водене на бизнес преговори или при ситуации, в които усрещният човек разбира. Разбирам. Кои са правилните, грамотни решения? Добре, повдигнахте темата прекомерно изпотяване. Кои са грамотните решения? Например, ботокс. Свикнали сме да мислим, че ботокс е нещо, което се използва в естетиката, но реално дерматолозите го прилагат и на други места. Да. За щастие, медицината в днешно време има решение на проблема с прекомерното изпотяване, който се крие именно в употребата на ботулиновия токсин. Токсина в случая не е нещо, което трябва да се възприема негативно, защото фактически ние сме изложени на много токсини ежедневно, като захари, никотин, които приемаме по наша воля. А ботулиновият токсин е на пазара повече от 30 години като лекарство и не са доказани сериозни странични действия от неговата употреба. Добре, ако да мислим заедно. Пота физиологично регулира терморегулацията. Лято, жега, изпотяваме се, хипоталамус се казва регулираме. Ако ние блокираме производството на пот, слагаме ботокс, това не крие ли някакъв риск? По принцип, ботулиновият токсин действа като невромодулатор. Какво значи невромодулатор? Може би да ви помоля. Той прекъсва връзката между потната жлеза и нерва, който й казва активно да секретира пот. Като това прекъсване е временно и обратимо. Освен това, когато говорим за прекомерно изпотяване под мишниците, там процедурата с ботулинов токсин не крие повече рискове от един обикновен дезодорант и антиперспирант. Като казвате дезодоранти, веднага да попитам, алуминиевия хлорид, който се съдържа, да кажем една повърхност, епилирана, наранена, слагаме алуминий. Има много репорти, много проучвания, които асоциират, правя връзка между алуминия и увреждания на централна нервна система, Алцхаймер, бъбрици. Вредно ли е? Всъщност не е много ясно. Не е много ясно. Съществуват така мнения в двете посоки. И за съжаление, дори и в медицината комерциалния биас играе голяма роля. Тоест ние не знаем дали всъщност и каква част от истината излиза на бял свят. Но това, което е абсолютно сигурно е, че ние дали използваме ботулинов токсин, дали използваме антиперспиранти, дали използваме вещества, които блокират частично отделянето на пот, ние намаляваме отделянето на пот. Ние не я блокираме. Ние не я блокираме. Разликата е просто в комфорта, разликата е в това
Значи, алуминиевия хлорид се използва за блокиране на отделянето на пот от 30, 40, 50 години, може би и повече. Ботулиновия токсин е просто по-съвременния начин, слава Богу, доста по-безвреден. Добре, лятото и ефективното обезкосмяване. Сега, кои са начините за ефективно обезкосмяване? Лазерната епилация. Какво да кажем сега за лазерната епилация? Крие ли рискове? Кои са индикациите? Какъв е механизма на действие? Лазерната епилация определено е метод за ефективно и най-вече окончателно обезкосмяване. Окончателно. Ако се прави по правилния начин. Въпросът е, че през лятото тя също крие рискове и не е най-безопасният метод. Тук дилемата е между ефективност и безопасност. Ако работим безопасно, тогава няма да сме толкова ефективни от самата процедура. А пък изберем параметри, които са ефективни, тогава има риск да изгорим кожата с неприятни последствия, като белези и следи. Харесва ли ви колко хубаво обяснява дъщеря ви? Наслаждавам се искрено, защото истината казана по красив начин е нещо, което малко хора умеят да оправят. Лазерната епилация зависи ли от апарата, с който се прави? Защото сега, нека сме честни, един добър апарат за лазерна епилация струва 150 хиляди лева. Колко места могат да си позволят този качествен апарат? Всъщност доста места. Да. Всъщност доста места, но тук, разбира се, е много важно и така нареченото зад апаратно устройство, т.е. човека, който работи с апарата. Много интересна тема е лазерната епилация. Науката страшно много се развива в тази посока. Някои от догмите, които смятахме, че са твърдо определени само преди няколко години, вече започват да се нарушават. Един голям мит, свързан с лазерната епилация. Например, че космите не трябва да се отскубват преди известен период от време преди лазерната епилация. Сега има публикации, научни публикации, подкрепени с експерименти, които показват, че това не е задължително. Ето, например, това е един много, много интересен факт. Вредността на лазерната епилация. Имам предвид за хората, които работят. Да. По време на самата процедура се отделят ултрафини прахови частици, които за пациента не са проблем, защото те са в нищожно количество. Но за оператора, който цял ден го прави, това е голям проблем. Добре, вредността на лазерната епилация има ли риск, ако не е направена грамотно, да доведе до меланом, да кажем? Има ли такъв риск? Разбира се, че съществува такъв риск и това е един от най-сериозните рискове при лазерната епилация. Да. Затова бенките трябва да бъдат внимателно покривани и когато се извършва лазерната епилация, Защото се разпръсква, нали? Лазера като се разпръсква. Разпръсква се и има безопасна дистанция от самата бенка, на която трябва да се работи. Хистологично установена? Хистологично установена безопасна дистанция, да. Добре. Начините за обезкосмяване, лазерна епилация, депилатуарните кремове. Защо човек да избере, например, едното или другото, ако трябва да ги съпоставим? Удобство. Удобство. Също както ботулинов токсин е антиперспирант. В единия случай имаме една процедура, която дава комфорт за 8-9 месеца, вместо всеки ден да се употребява препарат. А в другия случай имаме серия от процедури, които дава комфорт за цял живот. Стига, разбира се, човек да не реши в един момент, че иска да бъде окосмен. Това би било проблем. Реши, че иска. Правилната грижа за бенките през лятото. Да. Най-важното нещо през лятото е кожата да не изгаря. Да не изгаря. Изгарянето... Защото кожата има ли памет? Помнят ли се тези изгаряния? Помни всяко едно изгаряне. Кожата помни всяко изгаряне. Имаше една реклама преди време, че кожата помни всеки слънчев лъч и това е точно така. Да. Затова изгарянето трябва да бъде особено ограничавано при малки деца до 15 годишна възраст, тъй като това е доказано, че изгаряне до тази възраст се асоциира с висок риск от развитие на рак на кожата в бъдеще. Последен въпрос. Соларната радиация, солариумите? Солариумите? Вредни ли са? Солариумите вече са забранени в много страни. Исках да го кажа. В други страни се подписва информирано съгласие, също както на цигарите има надпис на салоните. Какво повече? Бяхте чудесни гости. Пожелавам ви успех. Сме били полезни. Да, пожелавам ви успех. И така, изводите. Дозирано излагане на слънце, добра храна, достатъчно вода, минимум по 30 мл на 1 кг тегло, фотопротекция, лосиони след слънце, щадящи измивни средства, хидратация, подхранване, при нужда консултация с дерматолог и да не допускаме изгаряне. Благодарим ти, Наталя. Доста полезно. Да.
Списъкът е дълъг, но важен. Важен. Благодарим ти още веднъж, Неделя, че ни подготвиш да сме здрави винаги и да сме в добра форма. Очакваме те в нашото студио в четвъртък. А сега, уважаеми зрители, вие си оставате пред екраните, защото преди обеда продължава. С музика!